Ето ни нас. Преди година и половина аз направих своя дебют като певец в парчето на Робърт Уайл. Кой ще ни помогне? И аз доказах си, че актьорите могат доста добре да пеят. Да, както винаги, не ти липсва самочувствие, което е похвално. Това, че актьорите пеят, не е новина, но виж, пеещи учени, вече си е впечатляващо, добре, че в момента виждаме това твое историческо изпълнение. Явно аз съм учен. Не си. Така или иначе, след малко ни предстои да се срещнем с хора към Българската академия на науките. Защо? Ще разберете след малко. Нека първо ги чуем. Седнали ми чуденка, сред поле на кръстопът, хвърли смело на ръце и засвирили в хорце. И-ху, и-ха, дум-дум-дум, щом се чуло цингуми, всички пукали в ми, кой я тука гола, оня тамо без ръка, за пътинчека долу, съседи за голубо, те се сбрали с села, с ростинки на чела. Друг пътинчека долу, съседи за голубо, те се сбрали с села, с ростинки на чела. И-ху, и-ху-ху, и-ха, и-ха-ха, хора се сбрали до села, с ростинки на чела. Дико-миго, ти-да-дай, свата взирило ти-гай, тумба-лумба-лумба-лум, който гледа няма ум. Циго-миго, ти-да-дай, свата взирило ти-гай, тумба-лумба-лумба-лум, който гледа няма ум. Няма Браво! Благодаря ви. Заповядайте при нас. Казваме добър ден на Мария, Галя, Светла, Жана, Галин, Георги и Александър. И Радослав. Правят ми забележка, че викам. Заповядайте, разполагайте се. Ти си у вас, що да не викаш. Здравейте, много ми е приятно. Аз се опитвам да надвикам хора, което е невъзможно. Да. Аз когато рефрена, в който казвате, който гледа няма ум, аз затварях очите, за да все пак да не бъда обвинен в такова нещо. Така. Здравейте. Предстои ви да участвате в нещо много интересно, но преди да разберем малко повече за самото него, разкажете ни за вас. Реално... Това е камера хор към Българска академия на науките. Всъщност не цялата. Това е една малка извадка. Имаме си представители на самия БАН в тяхно лице. Имаме медицинска сестра, различни групи, тъй като останалите са на работа. Иначе... В момента от колко време съществува хора? Хората съществува от 6 години, които 6 години... се опитваме да, освен да се забавляваме, да показваме изкуството и на което сътворяваме и на нашата публика. И сега е моментът, който може би искам да спомена, че сега в петък стартира една страхотна инициатива на Български хоров съюз. България пее, с която има цел да обедини максимално много хорове в страната. Но ще дам думата на секретарят на Български хоров съюз да разкаже за нея. 130 хора, разбираме, ще се съберат. Ами те непрекъснато се увеличават. В момента статистиката е 150 хора, че ще участват от цялата страна. Над 3500 човека ще пеят. И ние сме страшно щастливи. Идеята дойде от Радослав, който е също член на управителния съвет на Български хоров съюз. Преди половин година решихме, че ще го правим и преди 2 месеца го задействахме. Какво точно предстои да се случи? Идеята, Деси, е всъщност да популяризираме хоровото изкуство, защото то преди 20-30 години е било много популярно, обслужвало е някои също така идеи, но в момента не е чак толкова, а всъщност много хора се занимават с него, от 5 годишни до 80 годишни. Слави Трифонов, знаете, прави игри на хорове, което автоматически дава на публиката именно поглед към хоровете. Така е. И към тази традиция и хора, които действително са даже от 100 годишни хорове виждахме при него. Именно много от хоровете са създадени в началото, след освобождението на България и от тогава са 120 и малко години, така че много от хоровете са на толкова години, като певческото
дружество Ангел Букурешлия в Пловдив. Но идеята на тази инициатива, тя е прекрасна инициатива, е точно освен да се популяризира повече, да достигне до повече хора, да видят колко е интересно, колко е красиво, колко е здравословно. Защото който пее е здрав. Между другото, в Швеция преди 2 години правителството прави програма, в която включва хоровото пеене като част от фонд здраве и дават пари на фирмите, за да може техните служители да си организират хорове, физически упражнения, хорово пеене. Така че това е изключително важно. И смятаме, че къде е БАН тук в цялата работа? Защото ние боравим с учените от вчера. БАН. БАН в случая е като част от тази голяма инициатива и още по-конкретно в петък един от първите концерти, който ще се състои, го организира именно Камера хор към Българска академия на науките. Ние ще бъдем домакини на един концерт, който ще бъде една прекрасна палитра от 7 състава. Ще имаме детски състав в лицето на хор Бодра смяна. В случая диригентът е при нас. Аз съм много щастлива, искам да му благодаря, тъй като от самото начало на създаването на Българска академия на науките на хора ни, той е от основателите. Нищо, че не е от БАН, но тук е моментът в мястото да кажем, че освен учени, млади сътрудници, имаме много приятели, тъй като във всяки един състав, всяка една област не може хората да нямат приятели. И това е един момент, в който трябва да кажа, че такава колаборация между различни диригенти и различни състави е наистина прекрасна и съм щастлива, че имаме дори в лицето на Яна толкова приятели, които да се подкрепяме и за да може да се случи едно такова огромно събитие, е много трудно. Да чуем сега малко хористите. Така. Всеки един от вас има някаква конкретна работа и купища ангажименти в живота си, нали така? Каква част от времето ви отнема участието в хора? Какво ви дава? Взима ли ви нещо? Кой се чувства свободен? Искате поред да почвам. Жани? Успен ли? Да. Ами аз от 8 годишна бяла съм в детския радиохор, след това в хор Маяковски и това за мен е голямо удоволствие, защото ме зарежда с позитивна енергия и ми позволява да гледам положително на нещата и да си върша служебните задължения. А вие сте медицинска сестра? Аз съм медицинска сестра и това е страхотен релакс за моята след работна дейност. Вие всъщност колко често се събирате? За да пеете? 2 пъти. Седмицата. 2 пъти в седмицата, да. Момчета, вие каква професия, например, имаш ти? Моята професия е като ходиш на кино, вместо да отидеш на кино, да дойдеш в магазина и да видиш на витрината най-цветния пуловер и да си го купиш. Тогава ти ще бъдеш щастлив, аз ще бъда щастлив и фирмата. Но по-интересната е, че отивам в хора да пея, защото там сме едно голямо музикално семейство. Повечето хора са млади. Харесваме, че сме малко, не голям хор, защото всички се изявяваме по този начин. Както казах, вече сме голямо семейство, има големи приятелства. Обичам да ходим на конкурси, защото там сверяваме часовника как вървят нещата. И как вървят нещата? Това е добре, защото имаме доста награди. Фирмата е доволна. И фирмата е доволна. В ролята на БАН. Вие с какво се занимавате? Аз се занимавам с логистика в фирма, която е за антени. И ходя в свободното си време, пея в 2 състава в момента. Единия камерен хор към БАН, другия е един академичен хор Ангел Манолов, който също е много известен. Един хор не ви стига? Не. Трябва 2. Това е човек на хоровете. А как един човек, занимаващ се с логистика, попада в хора на БАН? Ами аз цял живот съм се занимавал с музика. Например, на 3 години първо съм научил нотите, след това съм научил да чета и да пиша. На 4 години съм хванал цигулка. Не сте избрали професионална кариера в това? Защото прецених, че не искам да бъда като солист или като първа цигулка. Просто дори да бъда отзад, дори поддържаща роля, просто това ми харесва. Харесва ми да бъда в хармония с всички останали. Да усещах хармонията от музиката и от удоволствието от това. Чудесно. Вие, уважаеми? Аз се занимавам, работя като асистент човешки ресурси в една фирма и досъка с хора понякога е много зареждащо, но и доста натоварващо и използвам възможността да пеейки. Аз съм също заедно с Мария, сме основатели на този хор. Коя е натоварващата част? В работата. И тогава... Защото става смисъл, че
И в самото пеене в хора има някаква натоварваща страна. О, не, напротив. Точно там. В човешките ресурси е натоварваща. Да. Тук е друго. Релаксиращата в хора, ясно. И общо заето използвам възможността да разпусна и това за мен е много ценно. Господин диригент? Аз съм диригент по професия, както казахте. Ръководя детски хор Бодра смяна към Националния дворец на децата в София. Радвам се, че толкова години с колегите имаме такова плодотворно сътрудничество. Иначе аз искам да споделя причините, поради които с детския хор приех да участваме в тази инициатива на Българския хоров съюз. Те са повече причини, но главните са две. Едната е, че моите малки певци, тъй като състава е доста обновен в последните години, имат нужда да придобиват сценичен опит повече. Но втората по-важна причина, според мен е, в допълнение на това, което каза Яна, е, че чрез тази инициатива се надявам да спомогнем в процеса на формиране на една по-научена, по-разбираща публика, която да търси и да цени хоровото изкуство в това време, в което живеем тотален дефицит на духовни ценности и така нататък, това всички го знаем. И по този начин да променим социалния статус на това изкуство, който в момента, за съжаление, е плачевно нисък. Вие как се справяте тогава чисто финансово да си организирате нещата, при положение, че няма очевидно така голями трудно? Това е един много наистина сложен въпрос, тъй като всеки един от съставите, повечето всъщност състави са към или частно инициирани, или към, както той каза, към читалища, сдружения. Но в общи линии всяка една такава инициатива или организация на било на конкурси, фестивали, всеки един от хората сам поема задълженията. Но може би е тук пък и мястото да благодарим и на много от общините, защото в инициативата България пее в много от общините, примерно Шумен, Добрич, именно те подават ръка и подпомагат организирането на тези концерти в техните градове. Всъщност, добре е да кажем, че концертите, които се случат в 22 или 3 града, всичките благодарение на диригентите, хористите и общините в съвкупност. И това е хубава работа помежду, която стана между всички нас, защото ние сега знаем, че имаме тази подкрепа. В София да кажа, че ще има 6 концерта, освен техни още 5. В 3 дни, в различни часове, може зрителите, ако се интересуват, имаме фейсбук страница България пее, да проверят в колко часа кой ще пее, да отидат, да видят. Най-хубавото е, че има всякакви състави. Има детски, училищни, народни, църковни хорове, класически хорове, вокални групи. За всеки по нещо. За всеки по нещо. Много е пъстра картината и предполагам някои от хоровете танцуват на сцената, други имат солисти, инструменталисти. Всеки както прецени, че изглежда най-добре. А хоровете приемат ли хора, желаещи, примерно сега да имаме зрители? Ще те вземем тебе. Веднага взимаме всеки, който желае. Трябва да дойдеш в Пловдив при моите момичета. Много ще ти се София бан. София бан ще отивам. Жена ми от Пловдив. Сега не мога да ходя там да ме потискат нейния град, ще остана в моя... Да, това е един момент, на който можем да направим и обращение към всички, които желаят. Детските хорове са една много важна стъпка в развитието на българското хорово изкуство, тъй като това е стъпалото, когато децата се запознават, когато се възпитават и пораствайки всеки... И заобичват. Но това не означава, че хора по на 30 години, които или 40, които не са пяли до този момент, не могат да заповядват някои от нашите състави. 30 години, който пял веднъж. Да. Който никога не е пял. Винаги има място за независимо. Много пъти мен ми питат, ама аз не знае нотите. Няма значение. Важно е, когато имаш желание. Иначе Берлинската опера ги знали нотите. Те си пускали кастофонче, там Оли Горанов ни разказва и от кастофончето си такова, го мочите ноти. И може и така да работим. Важно е да има желание, да има инициатива. Да чуем за финал все пак и двете дами, които баш бан представляват в хора на бан. Моля ви. Смисъла за вас в това, което правите. С 2 думи. Значи аз първо малко ми е неприсъщо да съм пред камерата, защото по принцип моята професия е зад камерата. Аз съм филмов оператор. Занимавам се с документално кино, а в БАН отговарям за кино и видеоархива на Института за изследване на изкуствата към БАН.
И причината да пея просто защото много обичам музиката и много ми харесва да създаваме един свят на красота и хармония заедно. И смятам, че всеки вместо да се фокусира върху проблемите си, трябва по-добре да започне да пее. Който гледа няма ум, трябва да се действа. Който пее зло не мисли, хората са го казали така. Финалните думи са за вас. Да, финалните думи останаха за мен. Аз работя в Институт за изследване на изкуствата и се занимавам с изследване на музикален фолклор, но от малка съм закърмена с музика. Пеех като дете в детска вокална група, след това в други хорове, като студентка и като докторантка вече след това Мария. Благодаря ви, успех. Предстои нещо грандиозно. България пее. Тук приключва днешния преди обед. Оставяме ви с обедните новини на BTV и ви очакваме отново точно в 9:30 утре сутринта. Даваме среща с двама твои именити колеги. Така е, Венелина Гочева и Валери Найденов ще бъдат наши гости утре. Гледайте ни. Гледайте ни, целувки във Фейсбука ще се видим по някое време.